Не, тази жена беше права. Мислим само за себе си. Защо непрекъснато се чувстваш виновна? Защото не заслужавам всичко това, което имам. И ако Димитър наистина е направил тази сделка... Забранявам ти да говориш така за себе си. А и за баща ми. Заслужаваш много повече. А баща ми може да е бил всякакъв, но това нещо не го е направил той. Няма значение кой го е направил. Става въпрос за деца, разбираш? Разбирам много добре. И ще се погрижа за тях. Цял живот това прави. Обещавам ти. Защо си такъв? Какъв? Все искаш да спасяваш света. Нали все някой трябва да го направи? Боряна. Mr. Kolev, won't you come in now, please? Чакай. Ужасно. Не дей, моля те. Ти си син на мъжа ми. Той е мъртъв, чуваш ли?